Я съм Иван Панов, учен в СОУ Йосиф Сифовски Гевгелия, участвах на Erasmus Plus проектът в Латина, той е главният град на Гърция. Ние там учихме за Project Management и ни учихме како да ги гледаме работата от повеки аспекта, односно како да донесаме правилни отлуки, да знаем още како да решаваме проблеми по-лесно. Проектите чувствахме деца от различни възрасти, но сите заедно се четахме и се забувахме. Посетувахме археологически места, како што се Акрополис, храмът на Посейдон.